Какво би станало, ако в някой прекрасен ден на масата сложим нещо, което с вилица да забудем? Какво би било парти, което си няма майстор грил, и друг, който запретнал ръкави, и втори огън забави, и още един да е изстудил? Ако посмем да помечтаем за един по-вкусен свят, който за не е забранено да си повляскаш и ушите да бръщаш. Поне тази година не ме занимавате. Lidl. В чест на грил компанията.